Пореден ден продължава битката с огъня в района на Струмяни, където във вторник бяха евакуирани близо 120 души от две села. Очаква се днес в гасенето да се включат и самолети от Швеция. Каква е ситуацията тази сутрин с борбата с пожарите в Югозападна България? Антон Чавдаров, включваме с последна информация. Тони, добро утро. Добро утро, здравейте. Ами ситуацията не е по-добра от вчера. Надявам се да е по-лоша от утре, защото наистина пожарът към момента продължава да е активен на много фронтове и все така застрашава някои населени места. Последно разбрахме, че отново пламъците са се насочили към село Кърпелево и горските служители, заедно с пожарникари, доброволци и военни, правят всичко възможно да осигурят достатъчно добра ивица, която да запази селата от този наистина много тежък пожар. При нас е Венци Янев, кмет на село Микрево. Господин Янев, вашата информация каква е изобщо обстановката горе? Вие редовно се качвате, за разлика от нас медиите, защото знаем, че за нас няма достъп поради така мерки за сигурност. Информация е това, че в момента Кърпелево е по-застрашената част, защото вятъра променя посоката на северо-запад, посока Сибитли, и тогава вече обръщането на вятъра помага пожара се пренесе по-бързо към село Кърпелево. Затова са насочени повече силите натам. За сега се мъчат горско стопанство, Сандански, Струмяни, всичките горски са на терен. Изпращаме нагоре подръчна техника, мотики, лопати, каквото можем, за да може да помагаме и да разпределяме хората, да ги разтегляме в ивица, за да може да предпазиме отиване на пожара към селото. Полосата се прави с булдозър, за да може да хората се движат по-спокойно и да предпазват огъня. Ако говорим малко за тази система за ранно предупреждение, получиха ли всички хора на време този сигнал от BG Alert? Защото ние разговаряхме с хора, които казаха, че телефоните им по никакъв начин не са реагирали. Да, имаме информация и ние, че не всички получават обаждане по системата. Не получават сигнал такъв за предизвестяване. Специфичния, да. Да, и много хора по терена нагоре нямат и достъп до него. Няма връзка там. Дали мобилно, какво е причината, не знам. Как се процедира с тези хора? Кметския наместник отива на място. Той е БГУ. Друг начин няма. Само на место. Каквото може на место да се направи, да могат да се извадат хората, ако се наложи всичко на тичане и на ходене. Разчитаме на физическа сила. Вашия телефон лично извибрира ли? Не, за момента не. Нямам даже още не... Не съм... Този ден, когато беше евакуация. Не. Нямам обаждане, няма. Добре, господин Янев. Може би да споделим и аз малко впечатление от това, което видяхме с очите си в деня, в който системата на BG Alert се задейства. Тогава наистина не на всички телефони бе получен по едно и също време сигналът. При мен лично сигналът дойде, докато влизахме в село Кърпелево. Тогава извибрира телефонът ми. На друг човек от екипа ни, на оператора, пък телефонът му извибрира, може би, час и половина след това. Местните хора пък ни разказаха, че техните телефони въобще не са дали никакъв сигнал. И още нещо любопитно, което се случи. На отиване към село Кърпелево не срещнахме абсолютно никого. Селото наистина е доста слабо населено, с едва около десетина души. На връщане обаче, когато вече се евакуирахме заедно с хората, тогава вече след сигнала на БГ страшно много хора тръгваха към селото, за да проверят къщите си, домовете си, близките си. Тоест, получи се една ситуация, при която сигналът от BG Alert по-скоро привлече хора към село Кърпелево, а не ги евакуира по най-бързия начин оттам, именно защото хората, щом разбраха, че има пожар около селото, решиха да отиват да проверят домовете си, къщите си, градините си, близките, който има, така че наистина една така любопитна подробност, която може би е така показател и за менталитета на българина в такива ситуации. Да, благодаря на Антон Чавдаров. Беше наистина любопитно тази